Здравейте всички, аз съм записвач 47 и Саша плясна да можеш да... Чакай, ти записваш ли вече? Да, да. Ето, синхронизирано е. Здравейте, аз съм Шарох, X-Men Готика 47 и добре дошли в следващия епизод на Brawl Stars. Бях ви казал, че ще стигна до 5000 купи, но не играх чак толкова и стигнах до 4000. Така че, макар и да не ми се падна герой от кутийки, сега ще си получа... Тик! Преди това обаче трябва да отворя кутийката. Окей, нека започнем с другите тогава. Кратка пауза, за да ви съобщя брутални новини. От 22 до 24 ноември в DesktopBG ще има бял уикенд и намаленията ще стигнат до 90%. Те може да се види лаптоп с цена от 299 лева. Също така ще има намаления на марките Razer, Cougar, Тръст и много други. Сега ще ви кажа една от промоцените и марката, а вие долу в коментарите искам да отгаднете продукта. Та, цената е 119 лева, а марката е Razer. Але, като му гледам оригиналната цена, направо ми става лошо. Така че не пропускайте тези намаления. Линк към сайта може да откриете долу в описанието. Освен това може да използвате промокодът HEX, въпреки че той няма да намали от цената, по този начин ще подкрепите мен и канала ми. А сега ви оставам с клипа. Приятно гледане! И разбира се, не забравяйте, че ако искате още клипове с него, счупете лайк бутона и се абонирайте, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега да видим дали най-накрая ще вдигнем това проклятие да не ми се пада герой. Защото съм 4000 купи и имам 14 героя. Така, колко тъжно. Започваме с малките кутийки. Готио, според тебе има ли шанс да ми се падне нещо? Я да видим сега. Аз се давам от моя късмет. Усещам как хората харесват клипа. Още от сега. Хора, ако сте харесали клипа, ще ми донесете късмет, така че давайте до края. Докато съм ги отворил, искам да сте счупили лайк бутона. И на моите клипове, да ми се падне нещо. Късмет на твоите клипове. Ти искаш тяхния късмет. Точно така. Помогнете ми! Ударете тежко този лайк бутон! Три джема. Окей. Okay. Идва бе геройче. Колко ти имаш? 32 малки и 2 големи имам. Найс. Аз съм почти същия. Като цяло много ме мързеше да ги фармия. Но заради вас, хора. О, токен даблари. Супер. Билетчета. Няма да ходя на кино, не ми се ходи. Още токен даблари. Което значи, че за следващия епизод ще има още повече кутийки. Искам герой. Хай да би играм, моля ти се, бе. Човек! Отворих... Направо нямам думи... Две трети! Не мога да повярвам! Разглеждам си героите и се надявам да ти западне нещо. Давам ти късмет, Чадоре. Давам ти от моя късмет. Май няма да ми помогне. Ти мозък няма. Не... Това, защото ти харесва ти клипа. Аз съм сигурен, че в момента някой гледа този клип и не го е харесал. Последни пет малки кутийки. Четири. Три. Не. Две. Не, капитал късмет, това бе, човек. Едно. Нищо. От малките кутии нищо. Чакай, имам една резервна, която е отгоре. И... Разбира се, отново нищо. Така, имам PowerPoints, които ще си ги сложа на... Кой? Я да видя. На кой искам да си ги сложа всъщност? Хайде на El Primo. Така, за да го вдигнем. 50 стотинчици вземам и тик! Ето! Поне от тук ми се падна герой. То оставаше и да не ми го даде. И имаме последни две големи кутийки. Надявам се от тях да имам повече късмет. Последна кутия. Чакай. Помня турбото, като отвори първата си кутия, му се падна Роса. Няма герой от кутии! Човек! Оле, човек! Това реално ли е? И няма герой вече сигурно 7-8 епизод. Не знам от кога не ми се е падал герой. Добре, че поне с купите си отворих герой. Поискай от хората поне едно 30 000 лайка тогава, като на моите клипове. Ами хора... Утешителна награда. Хора, ако не харесате клипа, ви пожелавам същият лош късмет като моя. Така че ударете тежко. Работи. Тара-та-тара. Шадоле, ще ти дам моята тайна, винаги да печелиш. Просто никога не умираш. Ох. Над нас има купон, скачат, внимай. Ей, тая тука.
Под нас има Пайпер. Да, да, видях. Да вземем кутийката. О, тази кутийка отзад. Ка? Има кутийка отзад. Къде? Е, тука, отдясно на мене. Оп, айде да я вземем. Качвам с Пайпер. Вземе, вземе, те никой няма да закача там. Аз тук дебна. Okay. Дебна за Пайпер. Дебна. Появи са Пени. Оп, един тостър с 5. Тостър с 5. Ау, това ще боли. Убих я. Убих я. Бягай, о, бягай. Тостър с 5 боли много. Олеле, майко! Не, чао. Да, ти не, поне можеш да бягаш. Да, така е. Аз съм да бягам, друго мога ли? Не, бе, човек, стига. Още бурета, брат. Не. Не, защо съм в центъра? Аз го убих. Бягай. Чакай, Пайпер. Ма на малко си. Да, ох. Съм на малко, за да бягам. Ох. О, не. Ако намери тук някой човек, колко хора ма биха тази игра. Това също тази Пайпер, дето ма биеш по-рано. Ауч. Аз се нападам. Браво, о! Изяждаш я. Ударих само веднъж, ама тя избяга. Нямах ултимейт. На ултимейта ми се зарежда само след един удар. О, той е 12! Къде? Зад камъка. Човек, трябва да ни даш. О, ето. Бия. Аха, бия друг път. И ти си надеждата. О, не. Стой. Оцелих я. Трябва да закачиш. Почти е мъртва. Скачай. Браво, котио. О, той сам. О, yes! Взе ми се прилепи. Браво, бе. О, човек, цяла игра като ли ще яди. Това беше много, много напечена игра. Най-напрегнатите игри стават с Shadow, това е. Тактиката да не умираме никога работя, а? Mm-hmm. Върти, ако ти си тебе, аз стоям напред, чуле? Да. Аз съм смел момче. Е, сега отивам и се връщам след 15 секунди, само се разпавна. Това по тебе има биби, внимай. Скачам. Тука по сирата. Оп. Така, този го оцели. Това са да ги ударя и двете. Ние ще трябва да внимаваме. Значи, внимавай, че много да го... Бой! Та ще би много... Аааа! Усещам готио! Човек, не мога! Човек, тята подгоре, съжалявам, не можах да убия. Клонах е два пъти. Няма значение, ние пак сме лишояди. Можем ли да обърнем тази игра? Можем, човек. Винаги може. Тази тежка смърт. Оп, тая убил! Стой, не ги вземай! А, така. Супер! Човек, изхъбих се ултимейта много тъпо, ама... Чакай да се отивам се закачам с това. Той е тостър, той не може да додни път. Не може да додни всичко, брат. Да, знам. Особено моите. Ето така, да. Убиваме го. А! Аре не бой! Не, този се респалма, той не играе. Приятеля му не играе. Ай, играе! Готио, помощ! Човек, аз какво правя? What? Ще оцелим. Сам да не никой в как ме прецакаха, не мога да повярвам. Забелязвам, че винаги, когато аз снимам, съм мъртъв през половината време. Да, съжалявам. Аз не мога да ти помогна много. О, не, те знаят. Замервай. Чакай. Еса! Не! Мислях, че ще продължи. Човек, не. А така, удари. О! Тома, удари. Човек, разделени сме много. Съжалявам. Чакай! Ох, хвърлих си от центъра, бият се! Какво става? Убих я! Аз се крия се още. Убих и него! Само един страта е шоудаун, помощ! Къде? Ето го! Но, ултимейт! Оп, убих го! Човек, мале! Остава изклах! Тя остана на малко, я се заклах, а после убих. Аз ти казвам, ти си гробар, човек, роден си за гробар. На къде сме? Кутия. Аз идвам надолу, защото съм по-бърз. Долу има кутия. Стой, аз идвам. Оп, има дясно човек, вляво човек от тебе. Аз стой. Нека я вземем. Оп, пропуснаме. Оцелен съм. Скачай. Това няма да стане много. Що? Добре, няма да го гоним явно. Давай към средата. Има кутия на цедена, обаче дали има някой в храста? Опа, има. Не, ти не, удари! Чакай, някой скокни, го убиваме. Давай тая. Това... Не. Не. Ето. То го убиваме. Да, готово. Стой. Не тая влизам. Не бързай! Тик! Готио! Готио, пресират ме! Там съм! Знам, ама и аз какво да направя!
Човек и мене! Смисъл, отгоре възстреляха трима. Ох, добре, свока. Всичко е точно, всичко е точно. Всичко е точно, той е слаб. Той е слаб. Не, не трябваше да ги взимам, много съм тъп, съжалявам. Е, сега в гръб, не е та. Давай, тя си 7. О, не. Човек, тази нейната смрат е ужасна. Добре, това го изиграхме чудесно. Бягай, бягай, че съм на малко, само се хилна. Той кой е по средата? А, добре, той ще скокне, Ето, Апоко, ето виж какво ти казах, че ще скокне. Така, той е храна. Готово. Ето, тик ще го убия аз. Давай, изяждаш го. Хвърлям. О, бягам, скачам, чао. Приятелчето му. На 16 съм. Споко, споко, ти няма как да умреш, Само замерваш, Аз сега ще убия тая. Това още един път ти трябва. Айде. Колко, скок ни го убивам пак. Ето го пак, доставка. Два маса. Ей, това се съживи тика. Да. А, покото, стои там. Стой, стой. Убих го. Мисля, че ме е страх. Къде е покото, Ето го долу, Стой, аз ще го гръмна. Дали ще дойде? Не, умира. Идва. Ай така. Ай, остави го, Ии, приятеля му. Стой, остави го. Идва, уби го. Бум! Айде, чао, приятелю. Човек, много дива комбинация, защото ти ги закачваш отдалече, аз съм близко. Да, обаче ти ги убиваш повече. Ами да, защото аз не трябва да се целя, като се навръвам в тях, просто искам копчетите и коле. При тебе директно атакува, моя трябва да чакам да се взриви и това ми пречи. Да. О, две котики, две котики. Аз не трябва да се целя. О, а, кога са взели, бе? Охрана за теб, но не и за мен. Човек, аз ти казах, че е храна, да? Не, стрелям без да исках. Аз го взимам. Добре. Чай, аз ще взема тия мидала. Убивам го! Коли! Аре, още един път! Не, нямам повече коле, не трябва да се върна. Опала. Човек на точното място по точното време. Внимавай този мулт. Ето го! О, какво слаб! Той дори не успя да реагира. Това под мене. Това е храна, пак. Аз го убих, нали? А, да, ти го убих. Отдолу. Остава тука. Ела тука, бе, приятел. Е, виждам как се легано. На душите, миришеш, не си се къпал. Еми, аз скоро по гробища, човек, какво мислиш? Че не мириш ли? Има ли някой? Този как го думнах. Е, тука горе. Чакай, трябва да държим центъра, Ето го къде. Аз ще го коля, брат. Да, ти без проблем. Надколвате се. Не, не можеш да изколим. Стой! Ай, избяга! Бягай насам! О, трябва да се хилна! Аз бягам нагоре, да знаеш. Окей. Че съм много слаб. Изкуши се да е, ладе! Оп, взех го! Бибито идва! Къде? Тай, бой! Ела тука, бе! Умря! Готово. 14. Аз съм в центъра. Мен никой не може да ме заколя. Еми, да. Оп, идвам и аз. Оп, той на един удар. Остави някой. Този иска приятелство, няма. 2800. А така, изгони го. Бум. Стой. Гледай нещо. Оу. Чакай, той ще дойде ли? Човек, той идва. Не. Ти си стой горе. Аз те пазя. Не, пазиш. Бой. Мъртва. Така. Не. Готио, какво стана, бе? Това ме разби. Стой. Чакай, само се пиша на малко. Не, човек, моля се. А така, избери си всяко от двамата. Оле, той няма шанс. Убих го! Бум! Приятеля мой жив. Не. Готил помощ. Нарко... Грубар... О, готово. Кое ще това е? Мале, направо ги размазахме, хора. Айде последна игра, вдигаме 15-ти ранг на Dynamike и приключваме. Абе, ние падали ли сме въобще, бе? Май никога. Никога не сме падали. Ние никога не падаме, освен в анбоксинга. Да. Най-гадното нещо. Кутийка отдясно на нас. Аз ще мина ето така. Може да я удариш поне веднъж. Оп, вземам. Дай, бой по това. Бой. Готово. Изядал го. Така, супер. Някъде другаде? Колкото повече хора убивам, толкова по-силен ставам, аз съм вампир. В средата има Франк, трябва да го набиеш много. Готово, набих го много. О!
Чакай, така, отблизо си, отблизо си! Биеш я! Оле, оле! Няма какво да ти направи! Давай! Ще утне! Ще утне! Бой! Бой! Браво! Това беше толкова жалко, човек, как голих и... Голих! Гоних и я колих! Гоних и колих! Гоних? Не знам. А, вижте как отгоре става някакъв бой. То умира! Добре, аз съм... Някой да не си... Този отдолу! Ууууу! А, то скача, то скача, то скача! И умира! Ууууу! Шоудаун? Толкова бързо? Окей. Ето тук долу! Тук долу! Леле, той е дебеля! А, аз не мога да... Не мога да стигна. Той стои назад. Стой, приятелят му. Оу, директно суд започва. А той избяга в... Той избяга в мъглата. Къде? Той избяга в мъглата. Отказа се. Чао, чао. Айде! 15-ти ранг на Dynamike. Супер. Еми хора, за следващия път ще нафармя повече, виждате имам и 37 тикета, така че очаквайте да направим още по-голям анбоксинг и този път се надявам да ми спадне герой. Надявам се този клип да ви е харесал, ако искате още с готика не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме сите всеки ден. Както той ви напомни, горе в десния тъгъл може да видите и неговият канал и да отидете да гледате неговите клипове с мен. Благодаря ви, че бяхте с нас, бай-бай!